3 мъже, 21 жени и един черен списък. Ето кои влизат в битката за любовта. Алия, художничката от Казахстан с черната роза. Вероника, куклената актриса Луда Постоян. Нурджан, историчката, която ще ги проучва под лупа. Михаела, дойде само заради Марин. Цветелина, брокерката, която иска да е богата. Другата Цветелина, бъдещ учен в лабораторията. Татяна, предприемач с тежко минало в Щатите. Симона, журналистката, която търси стандарти. Румяна, финансистката, разкъсана между Крис и Марин. Пламена, оцелялата след кошмарна катастрофа. Мария, напусна работа в Париж заради Крис. Мануела, социалният работник с бургаски дух. Илияна, маркетинг гуруто, иска само Стоян. Елеонора, счетоводителката, която си заплю Крис от екрана. Елена, денталната асистентка, търсеща детска любов. Доника, психоложката, която ще им влезе в главите. Бетина, търси баща на децата си. Пиши в коментарите коя е твоята фаворитка.